на тия меки душеци, на тоя ми одър до Пенчо. Руса и коса падаше чак до земяна. Сърма кърлици седяха ли до одъра. Никой ми нема до нея, ли една стара майчица. Фирджани вода даваше и си Руфинка питаше: Руфинко моя дощиро, как ми лежиш, умираш? Мила ли ти е дюняса Рувко, белен свет? Руфинка майци думаше: малеле стара майчице, не ми е мила дюняса майчо, белен свет. Най-не е мило гездило още кичило. Скопо съм гездило сторила от тая ми атлас куприна, от тая ми тьомка кадика, от тая ми сърна куприна, пък нема да се огиздам. Яце ми е мило любено, а нощ съм го придумала на голям байрам през денем. И той ми рече: малеле, Руфинко моя Сергилна, чекай ма, Рувко, чекай ма до 2 до 3 годинки. Дорделата скер да дойда. Яце ми бавно и жално, че нема да го дочекам. Дорделата скер са варне. Още си Руфинка думаше и си с душа раздели. Повече не мога да пея с това.